София ден и нощ. Реалити сериал за живота в големия град. Една квартира в центъра на София. И 9 души готови да покорят столицата. Дани. Аз съм Дани, роден съм в Лом. В София пристигнах преди 5 години, за да се докажа като професионалист, естествено. Работя като фитнес инструктор, но това е само временно. Колко трябва да тренирам, да стана гларус, бе? Наляво, надясно хората тренират, имат някакъв ефект, се вижда страничен. Аз ще стоя същия тюфлек. Мечтата ми е да се занимавам с фотография и да имам собствено фотостудио. И един ден да имам поръчки не само от София, ами от цяла България. Сериозно съм, разбира се. На мен може да чета за всичко. Необвързан съм. Като човек на изкуството ценя женската красота и се наслаждавам всеки удобен момент. Чакай сега. Давай сега. Така, точно. Семейство. Малко ми е раничко. Се позабавляваме да потанцуваме, да си полегнем. Окей, обаче да се рада на опашки за детска кухня, още не. Ти си бащата Дани. Това е сина ти, Дани. Ние сме герои. Успехът не идва при този, който седи и чака. Какво да чакаш? За да успееш, особено в София, трябва да си размъдриш задника. Може да изкараш по-големи пари. И запомнете на името. Дани. Защото не се знае кога ще потрябва най-добрия фотограф. София ден и нощ. Първият реалити сериал за живота в големия град.